пиротехниката от сектор Б доведе до спиране на играта за около 3 минути. Тя е подновена. Торицов получава от Вион. Отново французина. Търси позиция за центриране. Вместо това се получи пас към Джонатан Минцет. И още един път Юрген Матай ще трябва да чисти силно напред. Добре се справиха Георги Миланов и Андриан Краев с организацията на тази атака. Стефанов за Попов. Четирима на четирима. Стефанов с добро поемане. Само, че брат Деновер влезе много майсторски. Това обаче ще бъде 1 на 0 за Левски. Илиан Стефанов се възползва от това колебание в червената отбрана и извежда сините напред 12 минути преди края на матча. Безпомощен Густаво Босато след това, което се получи, може би като колебание. Брадли Деновер влезе за добре, за да подсигури там своите партньори в центъра на отбраната. Но след това рикошета направи топката много лесна, много удобна за Илиан Стефанов, който естествено нямаше как да сбърка. Тук тънък и важен решаващ дори момент, може да кажем, дали Ивелин Попов е играл с топката при това единоборство, което се получи между него и брат Деновер. Имаше... Стана въпрос и огромна доза късмет за Илиан Стефанов. Наобиколен от много футболисти в червено, главния съдия Драгомир Драганов. Естествено, тук нещата опират до това дали е имало докосване на топката от Ивелин Попов и беше ли в неправомерна позиция Илиан Стефанов. Междувременно човек от щаба на ЦСКА пострада от бомбичката, отправена от сектора към тази зона. Ще се позабави малко прегледа на тази ситуация, тъй като стана въпрос. Момента е много деликатен. Голът очевидно е потвърден. Сега още един път Илиан Стефанов отправя призиви за повече подкрепа, както и в финала за Купата на България. И сега Илиан Стефанов се очертава като големия герой за Левски. Веднага атака в червено и много добър момент за Маурисио Гарсес, който се размина на педя с топката. Пламен Андреев веднага скъси дистанцията и се възползва от това, че бразилецът не я засече, не я поведе.